И така, в червения ъгъл, състезателя, в актива си има 4 победи от 5 мача. В аматьорска си кариера и 2 победи от 3 мача на профи ринга. Изключително силен състезател, който идва в България само за победа. Александрос The Great Cosmetaris! В синия ъгъл, шампион по граплинг, долуграда шампион по ММА, в аматьорска състезание шампион по Муай Тай в Тайланд, носител на колана на BFO в категория до 84 кг, един от нашите топ бойци. Искам силно за Даниел Илиев! Даниел Илиев срещу Александрос. The Great, великият Александър Велики. Нека видим дали мощните удари на Даниел Илиев ще му помогнат и в този матч. Да, не е тайна, че Даниел ще търси играта в стойка. Нямаме информация каква игра ще търси и гръцкия състезател. Вероятно събаряния. Да, опит за събаряне. Виждаме, бързо скъсява дистанцията. Даниел защитава събаранията. Опит за колене в клинча. Клинч. Здраво е скопчал Даниел. Даниел се опитва да се освободи, но Александрос го държи силно за ръцете. Мощни колена от страна Даниел Илиев. Кръв започва да се стича от носа на Александрос Кослентарис. Даниел е спокоен. Мощни удари. Да, отново го засече с десен прав. Пуска ляво круше, държи го на дистанция. Да, спокойна игра от страна Даниел Илиев. Просто нанася точни удари. Почти всеки удар попада в целта. Дори леко си е свалил ръцете, изглежда спокоен. Изглежда доста по-спокоен от своя гръцки съперник. Даниел е по-висок и, както виждаме, всеки път го засича. Александрос изпитва проблем да скъси дистанцията, изглежда, но въпреки това не се отказва. Смело тръгва напред. Да, Даниел получи силен лоу-кик. Да, определено гръцкият състезател доста държи на бой. Силен удар от страна на Даниел в челюстта. Отново опит за събаране от Александрос. Неуспешен. Да, много, много добра защита на Даниел от събарянето. Въпреки че остави Александрос прекалено дълбоко да влезе, просто добра техника. Хубаво бръкна под ръцете на Александрос. Така наречените underhook. Мощни удари сега от страна Даниел Илиев. Александрос отново опитва събаряне. Спрян отново от Даниел. Това със сигурност го изморява много. Всеки един неуспешен опит за тейкдаун изморява доста. Да, освен това пада човек и психически, когато няколко пъти се опитва да влиза в краката и не успява да събори противника си. Със сигурност. Доста по-спокоен изглежда Даниел. Движи се по ринга, но пък гръцкият му опонент... Движи се по ринга, изглежда няма намерение да се бара. Да, да, дошъл е определено за победата. Много добра засечка отново от страна на Даниел Илиев. Показва определено превъзходство в стойка. Но както виждаме, Кослентарис не помръдва до момента и само върви напред. Да, тази стратегия да се върви напред, разбира се, носи своите рискове от засечки, които се вижда как Даниел изпълнява. Да, до момента той няма отговор на ударите на Даниел. Изпитва сериозна трудност да скъси дистанцията.
Явно стратегията му е да мине под ударите на Даниел и да опитва събаране, но до момента Даниел спира всичко. Продължават да разиграват в стойка двамата. Въпреки че гръцки състезател би искал да пренесе мача на земя, Даниел не му позволява. Да, гръцкият състезател осъзнава, че това е му най-добрият шанс за победа в този матч. Но определено трябва да му се отдаде дължимото, че изобщо не се предава и продължава да пресира своя опонент. Определено, това е една среща между двама много равностойни съперници. Не случайно го наричат The Great. Да, определено има сърце на победител. Да, сериозно, издръжливост също така. Както виждате, сериозно, тежки удари на Даниел Илиев. Беше разклатен. Беше разклатен Паласалис. Продължава има. И това, дами и господа, ще бъде първата среща в тази вечер, която ще продължи и във втория рунд. Да, това е невероятна техника среща. Показа Дани и невероятно сърце неговият гръцки опонент Александрос Де Грейт. Начало на втори рунд. Изглежда Даниел също е получил аркада под лявото си око, която не е голяма и се надяваме да не му попречи на мача. Кослентарис отново тръгва напред. Да, двамата нанесоха удари едновременно. Не толкова настървено, както в първият рунд. Видя, че не е лесно да се бори Илиев и ще трябва да подготви по-добре атаката си, за да успее да го събори. Не знам дали чувате, дами и господа. Треньорът на Дани отстрани му каза да изпълнява основно десния прав, с който да засече своя противник. Това е мощният удар на Даниел. Да, с този удар най-много имаше успех до този момент. Той е шампион на BFO от предната гала вечер, носител и на колана. Да, където победи няколко човека в тази вечер. Именно този удар тогава срази неговите опоненти. Но сега е изправен пред един много порав съперник. Да. Даниел е принуден да отстъпи, може би това е негова стратегия. Ето виждате, изключително точен удар. Един удар пуска, но винаги е точен. Никакви излишни движения, както в някои от предните мачове, наблюдаваме една изключително технична и професионална среща. Даниел Илиев, възпитаник на Емил Казаков, който е шампион на Флорида по кикбокс и определено си личи стратегическата игра в стойка и точните удари. Интересното е, че на фона на техниката, която Даниел показва, гръцкият състезател изобщо в момента не изглежда да е заплашен. Но отново с ляв прав го държи на дистанция Даниел. И двамата играят спокойно. Саласарис. Върви напред. Да, гръцки състезател определено пресира нашето момче. Личи си обаче леко недодяваната му игра в стойка. Няма тези чисти движения, които има Даниел. Виждате.
никакво движение с рамената за по-силен удар. Брадата му седи горе и това позволява на Даниел да го засича всеки път без абсолютно никакъв проблем. Опитва се барания, но е прекалено изправен. Ако малко повече се сведе, ще има някакъв по-реален шанс да се бори Даниел, но Даниел, както знаем, е шампион по граплинг, така че това едва ли много го притеснява. А сега тежък удар над левия прав на гърха. Може би единствената причина Даниел да не го е съборил до момента е поради нарежданията на треньора си. Виждаме и Кирил Алексиев в неговия тъгъл. Да. Един от най-известните треньори в България. Десният крос на Даниел току-що без малко пропусна мишената си. Както виждате, гръцкият състезател е с аркади под двете очи. Също така, с изминаването на всяка минута, състезателите се изморяват и ударите им леко отслабват, въпреки че на тези килограми вече ударите са сериозни. Виждаме лицето на Александрус. Доста е посинен и разкървавен, но въпреки това никакво колебание в действията му. По-скоро, според мен, това е липса на техника, но определено е компенсира с сърцето, което показва. Силна воля за победа. Върви само напред. Но колкото и да върви напред, Даниел постоянно го контрира с тези технични десни прави. Забелязвам, че Даниел избягва дарита. Може би това е преценява, че това ще даде шанс на Александрус да опитва събаряния. Защото това би го направил по-уязвим, като остане с единия крак във въздуха. Край на втори рунд. Край на втори рунд. И, вярвате ли, не отиваме към трети. В третия рунд се вижда кой желая победата повече, кой е успял да се подготви по-добре физически, кардио за тази среща. Спечели този рунд, той, ако не завърши матча с нокаут или някакъв вид предаване, събмишън, душене или хватка, той няма как да спечели този матч. Начало на трети рунд. Александър ще трябва да опита нещо далеч по-драстично, за да отново много да хубав събори Даниел. Много хубав ляв-прав показва Даниел, с който държи. Тотална доминация за Даниел Илиев до момента. Да, надалече, ето виждате пак. Той се опитва да скъси дистанцията. Даниел прави достатъчно, че за да го задържи извън неговия обсек. Да, стана хлъзга, вече те миха. Се леко Александрус. Вече и състезателите са малко по-изморени. Разбира се, въпреки, че това бяха... Но това на външен вид не личи. Да, не личи, но повечето хора, които нямат представа от спорта, си мисля, че 2 по 5 минути всеки може да издържи, но който не се занимава с този спорт, няма представа. А това е третото 5. Да, тук това е трети по 5. При професионалистите 3 рунда по 5 минути, което никак не е лесно, изисква си опит за събаране отново. Подхлъзна се Даниел Илиев и гръкът веднага се нахвърли ожесточено. Може би гръкът има аркада, не удар в слабините на Даниел Илиев. Повечето хора си мислят, че е лесно да се издържи, както ти казваш, 2 или 3 рунда по 5 минути, но Даниел изглежда се възстанови от удара събените. Случайен изглежда. Спортменско държание от страна на Кослентарис.
Виждате как Даниел върви, повече се движи на дясно, за да избягва десният удар на Александрус. Стъпва назад и изведнъж нанася мощен ляв десен в главата на Костентарис, който се втурва напред. Отново това. Това просто целият матч е така. Даниел нанася силен удар, след което гръцкия му опонент се нахвърля върху него. Имам чувството, че главата на гръкът е от стомана, защото въобще не помръдва. Да, наистина достойно за уважение сърцето на гърка. Въпреки че не успява да нанесе някакви технически движения, не успява да направи технически движения, успява да събори противника си, не успява да нанесе тежки удари. Излишни движения. Да, доста излишни движения, но определено е роден боец. Изглежда той в момента има повече въздух от Дани, но на Дани му трябва точно един удар да свърши мача. Ами да, по-изморен може би е Даниел. Той толкова удари нанесе, че наистина може и да се е изморил. Удар от страна на Даниел в слабините, но Костентарис ще не продължи. Продължава пресата, да. И така. Той продължава да ходи напред. И публиката се обажда. Иска повече атракция. Публиката иска настървена. Държа да подчертая, че през годините тя се образова доста. Отново удар с обвините. Да, отново неприятна. Забелязахме в някои от предните срещи, като имаше игра на земята, как публиката мълчеше, защото вече разбира какво се случва на земята. Преходите от една позиция в друга. За разлика от предишни години. Сега реферът официално махна точка от гръцкия състезател заради второ нападение върху слабините на Даниел. Факт е, че когато понесеш такъв удар, той просто спира цялото ти движение. Въздухът ти изчезва. Повечето мъже знаят за какво става въпрос. Продължава този матч. Трети става малко последни, време. Двамата с последни сили сега се нахвърлят един върху друг. Много точен удар, много точен удар, но гъркът остава незашеметен. Не помръдва гъркът. Това качи ли беше мощен първи удар с крак от страна на Даниел Илиев. И двамата се хвърлят вече с последни сили. Да. 30 секунди до края на този матч. Мощен удар. Крос над левия прав. Удар в тялото, удар в главата. Така наречената балтия му помогна днес на Даниел на няколко пъти. Мощен удар в тялото. Отново. И това беше края. Определено и двамата с Кристиан не бяхме очаквали този матч да продължи. Да, коментирахме си преди матча, че наистина може би този матч няма да стигне до след първия рунд, но за щастие на публиката тяхното решение не беше така. С два гласа и един равен победата отива